Здравейте, приятели! Искам да засегна една особена тема при автомобилите. Знаете, аз не съм голям специалист, но това не е от голямо значение, защото аз се подготвих така доста добре. Има информация, изчетах в нета едно друго и смея да кажа, че ще мога да ви обясня това, което искам всъщност, за което искам да говоря, а това е старт-стоп системата в автомобилите, приятели. Честно да ви кажа, въобще не бях наясно. Аз съм от тая възраст хора, които на времето сме карали по-обикновени автомобили, последствие, нали, почна да се появява нововнос автомобили, но нямаше чак такива много екстри, много компоненти в автомобилите, които може и да е било и за добро. Обаче, вчера като ходихме по автосалоните, така забелязах, че много екстри. Има автомобили, които наистина са пълни с екстри. И понеже се загледах в един автомобил, той човека мисля, че ще купувам. Дойде веднага, почна. Той има. И се оказа, че автомобила има старт-стоп система. Бре, да му се не види. И аз пък така чувал бях аз за той нещо, дето има копче, нещо такова. Натискаш и палиш колата, нали? И аз си мислех, че той е за удобство, вместо ключ, нещо с копче или нещо такова, да ви кажа, се го представям, защото честно казано, не съм карал такъв автомобил, пък и те били не много често. Имало ги тези системи, но не във всички автомобили. И се позаинтересувах аз за какво иде реч, защото човека ми каза като голяма екстра. Има ли предвид, че автомобилът има старт-стоп система? И аз си мисля, че той нещо много хубаво, добро, защото той каза економия на бензин ще прави, нали, на гориво. Въобще ще оставиш много доволен. И аз нищо слушам, само поемам, да знам аз за какво става въпрос. Обаче, после като се зачетах, после ходих и при специалист, специално попитах да ми каже човека, че чуд в интернета, да, възможно е да има малко така леки недоразумения и понеже аз не съм вещ вътре в тая област, се допитах до специалист, който така много добре ми обясни за какво иде реч. Сега, аз си го нафърлих, даже и тук си го написах на два листа, защото нямам AutoCue, нали, да го гледам и да ви го говоря, но важно е да се знае. Защото такива хора като мен и като много, дето сега им се налага, кой купил, кой сега ще купува стар, нов автомобил, човека идея няма колко екстри може да има тая кола, макар че да е стара. Стара, 2000-та, да кажем, 2001-та, 2002-та, оказа се, че тези технологии, приятели, са внедрени след 80-те години. Но, първо да кажем, поне как функционират нещата. Така, старт-стоп системата, това всъщност било, автоматично изключва двигателя всеки път, когато натиснем спирачка. Ей, така го дава. И също така, автоматично го стартира, когато отдръпнем и един вид. При всяко натискане или на светофар, или на задръстване, колата спира, изгасва, запалва, потегля, вървиш малко, пак спираш, тя пак веднага изгасва. Това е било системата, която всъщност икономисвала от 8-10% от горилото. Така, също това нещо е внедрено и при ръчни скорости, и при автоматици. При ръчните скорости било от последния начин. Натискаш съединителя и изключваш от скорост, нали? Още като натиснеш съединителя, двигателя изгасва и после, когато пак натиснеш да включиш, двигателя запалва. И по този начин става това придвижване, което за мен е пълна магла. Тая кола ще спира и ще тръгва, т.е. тя работи само когато колата е спрява. Системата не се включва, когато се движи. Но това постоянно палене, изгасане, се видя много странно. Обаче хората са го направили той нещо и то казах още 80-те години. Така, при автоматиците било още по-лесно. Само двигателя спира в момента, когато натиснете спирачката и се стартира, когато я отпуснете. Значи, нали, там при автоматите е по-различно. Аз не съм карал автомат, не мога да ви кажа, но явно като натиснеш спирачката, двигателя се изключва. И,
и после пак се включва. Много странна технология. Така, какво друго трябва да казвам, че колата по принцип, тази система работи само когато колата е спряла. Така, ако е движение, мотора ще работи. И сега малко история, приятели, всъщност откъде започва тая система и кога е измислена. Така, технологията се появява през 80-те години и е успешно тествана на някои модели. Фиат Регата, тук го дава по информация, и Volkswagen Polo. Сега може и при още автомобили, аз тук тая информация, която четах, дава за тези два модела. През 90-те вече се появява на Volkswagen Lupo и на Audi 2. Така. Въпреки обаче доказаните ползи, старт-стоп системата, технологията, нали, не успява да се наложи. Защото оскъпява автомобила. Той съм си го подчертал. Оскъпява автомобила. Явно тая система е сложна и допълнително се вдига цената на колата, което пък от гледна точка, нали, на потребителя намалява търсенето. Така, след въвеждането обаче на стандарта за изгорелите газове Евро 5, системата се появява в повече автомобили. Основно обаче в хибридите. Но, независимо от това, аз специално после като се позаинтересувах, оказа се, че има в много стандартни, обикновени дизелови и бензинови мотори, автомобили, и то така на възраст 2000 и някоя година има ги, не са масови, но такива обяви има в България. И както ви казах, се води като екстра. И сега, който човек не е наясно, който много не разбира, те му казват първо икономия на гориво 10%. Сега, не е много, ама да кажем, 1 литър икономисваш. И сега на цената на бензина, дето е скъп, всеки ще каже, чакай, той има файда от такава система. Има, ама файдите са много по-малко, отколкото минусите, приятели. Или да има 1-2 плюса. Всичкото друго вече става минус. Но за него е, сега ще ви кажа какво точно дават специалистите и защо не е хубаво да се купува такава кола. Такава кола с такава старт-стоп система било добре да се купи, ако се я купуваш чисто нова и ако не смяташ да я караш много дълго време. Тоест, о време ти да си я покараш и да се отървеш. И така, започва за и против, приятели, тази система. Така. Казахме, че плюсовете са много малко. Единият е, че спестява гориво. Около 8-10%. И втория плюс, ако може да го наречем плюс, е това, че, нали, по-малко работи всъщност двигателя по време на задръствания на светофари. И тези секунди всъщност са като за екологията един вид по-малко изгорели газове. И това е всичко, което може да се каже като положително за тая старт-стоп система, приятели. Тук нататък почват вече неприятностите, които следват, ако някой човек си купи такава кола. А то не че да няма хора да ги купуват, явно ги купуват, защото щом ги внасят тук в България, значи те им намират пазар. И по такъв някакъв начин, чрез ползи, чрез екстри, хората купуват понякога на сляпо, без дори да знаят. Те не се замислят какво е той, какво е онуй. Той му го дава като екстра. Той екстра, той. И в екстрите казахме и тая система съществува. Да, ама информацията, както знаете, е злато. Тоест, ако ти си информиран, веднага си направиш преценка, че купуваш на добра цена този автомобил, нали, висококачествен, с екстри, да, ама оттам нататък следва една много скъпа поддръжка, която просто не може да компенсира по-ниската цена на автомобила, като го купите, и тая разлика от 1 литър в разхода на гориво. Така, сега, минусите. Ето как ги дават тук хората, които са, може би, специалисти. Аз пак казвам, аз черпя тая информация, но аз самия не съм вътре в материята. И въпреки всичко, мисля, че е много добре да се знае, защото аз от моя гледна точка, понеже аз самия не знаех почти нищо за тази система, затова реших така да го представя колкото се може по-достоверно, за да чуят и други хора, особено така на нашата възраст, които много не са се занимавали с нови технологии, не са наясно, понякога човек въобще не знае
И ей така може да се набуташ и да изгориш с много пари. Направо с всичките пари, защото с колатика те вземеш после, тя е непродаваема най-вероятно. Или да излъжиш някой човек, но тук вече ще тежи и на твоята съвест да знаеш какво му даваш. И той човек, като не е наясно, да я купи и да се обелосва и той. Така. Минусите, каза, много важно, аз там, където питах при този специалист, човека първо стои почна. Да знаеш, акумулаторите не са обикновени, почти с по 100 лева и нагоре са по-скъпи и са специални. Той нещо не било шега работа, приятели. Тръгни, спри, запали, изгаси. Един вид акумулатора се подлага на много пъти стартиране, нали? И явно се износва по-бързо, явно е нужно да задържа повече ток. Отделно ми каза човека, то така става, че тя си изгасва двигателя, ама системите така ти трябва да работят. И де-факто те черпят ток от акумулатора, зато и трябва да е нещо по-специален акумулатора. За цени не питах, човека каза, най-малкото над 100 лева отгоре е акумулатора с доста по-къс живот. Така, алтернатора също е специален, за да не се износва бързо. Всичко той било то малко като отделна система в автомобила, явно и оттам вдига много цената на самата кола. Стартера, знаете, също бил изработен по специален начин, с по-специален материал, да може да издържа на той постоянно натоварване, на което е подложен и да не се износва толкова бързо. Така. Също какво било интересно при тези автомобили, които аз също не знаех и за първи път научих. Тези коли имат отделен цикъл на охлаждане, приятели, на турбокомпресора и водната помпа. А фактически водната помпа продължавала да работи обаче на ток. Тук ми е тъмна Индия как точно стават тези неща. Факта е явно, че акумулатора трябва да има голяма сила, за да може тези елементи там, които черпят ток, да могат да се захранват. И какво става, когато акумулаторът е по-слаб, аз това не зная. Най-вероятно има хора, които са ползвали такъв автомобил или с монтьори, са запознати с същността. Много моля, ако има нещо така по-интересно, да го опишат в коментарите и аз да се науча и хората, които не знаят, да научат нещо ново, защото се оказа, че има много такива коли в автосалоните, предложения, които сега излизат. Не са много нови, ви казвам, стари модели пък имат такива системи. И да сме от полза на хората да знаят кое, какво да си преценят. Заслужава ли се икономията за сметка на скъпия акумулатор? Така. И това всъщност, както казахме, тези всички технологии оскъпяват автомобила. И вече тук почти завършваме, приятели. То може би има много още какво да се говори, но аз казах, ще се помъча основното да спомена, поне това, което ми се видя за важно, което успях да извлека от търсачките в интернет. Всичко като цяло обобщено може да кажа, че тая система скъсява живота на автомобила и най-важното, което го дава тук, че води до много ремонт. А никой не иска, приятели, да изпада във филма на вечния ремонт. Правиш едно, то се случва след известно време, второ се чупи и като е стар автомобил, като почне ходене по мъките, накрая ти писва, защото се оказва, че ако си дал 6000 лева за колата, кажи речи, може да стигнеш 5-6 хиляди лева и за ремонти, и ядови, и нерви. Така, ничи не съм за технологията, тя сега вече е по-развита. Така, както е ясно, технологията те първа се развива и усъвършенства. Макар, че казахме още от 80-те е навлязла, но нали, явно има инженери, има хора, които се занимават, които правят някакви разработки. Сега дали всичко се внедрява или не, аз не мога да ви кажа, но като цяло големите компании правят опити. Нали, всяка компания с цел да измисли нещо по-рационално, по-економично, нали, може би и по-практично, но не всички технологии успяват да се наложат. Така, може ли, да, но много, много важно, но може ли да се изключи системата? И тук казват в сайтовете не. Не. А на едно място четах, че при новите автомобили било възможно просто с копче да се изключи тая система, но като цяло го дават, че не е възможно. Имало вариант,
някакви майстори, специалисти да препрограмират, да направят, да разбърникат колата, обаче е било много рисково и можело да дойде до необратими последици за автомобила и да се чудиш какво да правиш. Най-вероятно никой няма да се хвани, защото ако стане проблем, ти тази кола после не можеш да я ремонтираш. Така, сега в най-новите автомобили може би вече е възможно и това да се изключва системата. Не мога да ви кажа тук със сигурност, ако някой знае, нека да спомене, защото пък има хора, няма да се лъжим, с възможности, които купуват наистина чисто нови автомобили. Виждаме ги тук по улиците, да са живи и здрави да ги карат. Не съм сигурен доколко е внедрена тая система в чисто новите автомобили. Има ли е тук в Европа по тези наши европейски автомобили или в Япония, а не съм чувал за Америка. Американците внедряват ли така система или се е отхвърлили, не мога да ви кажа. Разчитам на някой човек така, специалист навътре с материята, да даде някой обяснение и коментар, просто защото темата е интересна, е особено така за хора, които просто само са чували мимоходом и си мислят, може би нещо съвсем различно, а тя, истината, приятели, видяхте каква е. Всички нови технологии до известна степен, нали, усложняват, натоварват автомобила, особено тая старт-стоп система, казахме, е много-много особена. Да ни забравих да кажа, има ли специална охладителна система. Той нещо ми се стори, че май забравих да го кажа. Да, имат отделна охладителна система, сега не мога да го намеря, приятели, нали? Но това е основното. Човек трябва да се информира предварително, когато ходи и търси да си купува стара кола, защото няма какво да се лъжим. Рано или късно всеки допира до това нещо. Колата му, колкото и хубаво да я поддържаш, тя се износва, устаряват някои детайли, елементи, механизми и тя може да е много добра, но просто вече не става за каране, я ще е ражда, я ще е нещо друго, което, нали, не навежда на мисълта да се замислим, да си купим пак сравнително по-ефтина втора ръка кола. Да, ама като е пълно вече с по-нови автомобили и стари няма, трябва да вземеш нещо по-ново, по-наблъскано с екстри и почваш да се чудиш кое, какво, как е, за какво се ползва. Именно за това, за да не се ровите много, макар че не е лошо, който има желание да провери и той да прочете, има информация така, горе-долу е еднаква, но, нали, който се интересува, може да прочете. Има го, или пък да се допита вече до специалист, който има представа и от ремонта, и от цени, защото скъпо е да ремонтираш явно такива възли и механизми по автомобила, който го има такъв модел. Има го, казах, доста коли видях тук по автосалоните с такава екстра. Просто се представят като плюс, но аз за мен не е много голям плюс. Но това е мое мнение. Всеки човек съждава различно. Някои гледат от екологична гледна точка, купуват такива автомобили. Това е тяхно желание, тяхна работа. Всеки си прави неговата сметка. Това е, приятели, което исках да споделя с вас. Просто ме заинтригува темата. Казах, аз много от коли не разбирам, но това няма значение, защото човек като се информира добре, като изчитах доста информация, казах се, консултирах с човек-специалист, това можах да кажа и за вас, да го знаете. Все и файда. Един човек да се възползва, файда е, приятели, да си знае какво да си купи и за какво да следи и хубаво, нали, да се направи сметката. Благодаря и, че бяхте с мен, приятели, в тази съботна сутрин. Виждате, днеска времето е благоприятно, даже и за плаш, но не се лъжете, не може да се къпите. Само така на слънчева баня и евентуално някой разходчица по плажа и да съберем наши памидички или рабанчета, да се заредим с хубаво настроение, положителна енергия, да изкараме добре съботата и неделята, пожелавам да го и на вас. Времето вече е благоприятно, може да се ходи и аз се надявам, даже може да направя още няколко такива теми, да се подготвя така добре за интересни такива възможности, кои да се види, кои да се предпочете и кои не, защото се оказа много, много, много сложна материята. Страшно много модели, страшно много различни неща има в една марка от
тук до тук е едно, после новите модели са съвсем различни и там имало минуси, и там някои двигатели не били за препоръчване с определен живот, така че мисля, че ще е интересно, ако успея да се подготвя добре, ако се консултирам, нали, с някой специалист, мисля, че ще се получи добро видео, което да бъде от помощ за хора, които много като мен не разбират. Така че да бъде информацията дадена така почти наготово и всеки да си направи неговата сметка. Благодаря ви! Не забравяйте да се абонирате за канала на Батя Сашо, цъкайте на камбанката и ударете един лайк, така да подкрепим канала. И чао!